те са моите котки. Здравей, Мише, какво правиш? Това е Линка. Линко, ето е това. Линка. Това е... Как се казваше, бе? Как се казваше? Добре. Тя се казваше как... Тази е моята приятелка котката. Тя се казваше Више. Више. Више, ме! Ето са двете сестрите. Та е приятелката. Прави. Ай! Мише! Какво правиш? Еми, това са. Това е мишето. Къде? Това е мишето, това е лингата. Това е вишката. Как? Не знам, не мога да я запомня име. Те са май сестри или не знам. Еми, чао. Скоро аз пак ще снимам